Нека ви попитам нещо. Чувствали ли сте някога, че нямате достатъчно? Може би недостатъчно увереност, сигурност, пари, време или талант, за да се справите с това, което животът ви поднася. Все едно се опитвате да напълните басейн с бутилка вода, изглежда невъзможно. Но какво ще стане, ако ви кажа, че когато дадете на Бог малкото, което имате, Той може да направи много повече, отколкото очаквате? Ключът е да се с приятелите с Исус, да изградите близки отношения с Него. Йоан глава 6 стихове от 1 до 6 ни показва момент, когато хората не са имали достатъчно, но Исус се намесва с решение, което поразява всички. Нека да го разгледаме и да видим какво ни казва тази история. Стих 1. След това Исус премина през Галилейското езеро, или Тивериадското. Исус ставаше известен заради чудесата, които правеше. Хората го следваха, но мнозина преследваха вълнението, а не непременно по дълбокия смисъл на неговото послание. Всички ние търсим нещо. Може би скролвате в YouTube, търсейки забавление, вдъхновение или образование, или се опитвате да намерите смисъл в най-новата модна тенденция или връзка. Тълпите, следващи Исус, не бяха по-различни. Те искаха нещо, но не разбираха наистина от какво се нуждаят. Понякога църквата става като модна прищявка. Готино е да си там. Водачите създаваха увлекателни служби, точно както Исус правеше знамения и чудеса. Но това не означава, че църковните посетители вече са отдадени на Исус. Няма нищо лошо в добре организираните служби и общността, но всички ние трябва да се задълбочим, за да познаем Бог като Отец и приятел лично. Стих 2. Огромна тълпа го следваше, защото виждаха знаменията, които вършеше, като изцеляваше болните. Хората преследваха чудеса, но мнозина все още не разбираха кой е всъщност Исус. Те гледаха какво може да направи Исус за тях в материалния свят, което не е лошо, но все още не разбираха кой е Той и какво ще направи за тях в духовния свят, който държи материалния. Представете си, че някой ви следва в Инстаграм само заради вашите награди, а не защото наистина се интересува от вас или вашето послание. Така някои или мнозина от тълпата се отнасяха към Исус, искаха благословиите, но не и връзката. А Бог иска по-дълбока връзка с всеки човек, за да може всеки от нас да стане като Него и да върши Неговите дела. Колко често идваме при Исус, само когато имаме нужда от нещо. Този пасаж ни предизвиква да надхвърлим просто желанието за Неговите чудеса, за да го познаем и да Му се доверим истински. Стих 3. Исус се качи на една планина и седна там с учениците си. Исус често се оттегляше, за да поучава и да прекарва време с учениците си. Това не беше просто момент с тълпата, това беше интимен, поучителен момент за най-близките до Него. Тези, които го следваха не само заради чудесата, но и за да се учат от Него, са Неговите ученици. Мислете за това като за VIP пропуск зад кулисите. Исус подготвяше учениците си за урок, който щеше да промени начина, по който го виждат завинаги. Истинското действие се случва, когато прекарвате време с Исус отблизо, а не само в моментите с голямата тълпа. Вие част от тълпата ли сте, или отделяте време, за да поседите с Исус в тишина? Приближете се до Него и гледайте как Той променя вашата перспектива. Стих 4. Наближаваше Пасха, еврейски празник. Пасха беше празник на Божието избавление на Израел от Египет, белязан от Неговата чудотворна помощ. Това споменаване подготвя сцената за Исус да покаже, че Той е повече от пророк и чудотворец, а е върховният дарител. Все едно сте на огромна вечеря за деня на благодарността. Споменаването на Пасха би напомнило на всички как Бог се е грижил за своя народ преди. Исус щеше да им покаже, че Той все още се грижи днес. Той е Пасхата, благодарение на която Израел остана жив и беше освободен. Спомнянето си как Бог е действал в миналото може да ви даде вяра за това, което Той ще направи в живота ви точно сега. Спомнянето си за делото на Исус като агнец Божий, даден за нас, ни кара да стоим на здрава духовна основа. Стих 5. И тъй, когато Исус погледна нагоре и забеляза огромна тълпа, която идваше към Него, Той попита Филип: «Откъде ще купим хляб, за да ядат тези хора?» Проблемът е очевиден. Има хиляди гладни хора и никой няма достатъчно, за да ги нахрани.
Все едно сте домакин на парти и осъзнавате, че имате един пакет чипс за 5000 гости. Филип сигурно си е помислил, защо ме питаш? Това е невъзможно. Пасажът посочва нашата естествена склонност да се фокусираме върху това, което нямаме. Но Исус подготвя решението. Той ще им покаже, че когато му донесем нашето не е достатъчно, Той го прави повече от достатъчно. Неговите богатства не са от този свят. Те не могат да бъдат ограничени от този свят. Кое не е достатъчно във вашия живот? Недостатъчно пари, недостатъчно талант, недостатъчно увереност, недостатъчно надежда. Исус го вижда и пита, ще ми се довериш ли с това, което имаш, за да мога да направя чрез теб това, за което нямаш капацитет? Но аз искам да ти дам. Стих 6. Попита го, за да го изпита, защото сам знаеше какво ще направи. Исус вече имаше решение на ум. Изпитанието не беше за проблема, то беше за вярата на Филип. Дали ще се съсредоточи върху липсата или ще се довери на Исус? Представете си, че треньорът ви моли да направите последния удар в играта. Мислите си, не мога да направя това, но треньорът вече знае, че сте тренирали за този момент. Това прави Исус тук, изпитва вярата на Филип и го кани да се довери на нещо по-голямо – силата на Бог. Когато Бог ви моли да направите крачка във вярата, това не е защото Той не е сигурен в резултата. Той вече знае какво ще направи. Вашата работа е да му се доверите с малкото, което имате. Да обобщим, някои следват Исус за външни неща, дори и те да са добри, но Той иска да бъде следван, защото Той и ние се познаваме и му се доверяваме. Често се фокусираме върху това, което ни липсва, нашето не е достатъчно. Исус ни кани да му донесем нашето не е достатъчно, вярвайки, че Той може да го умножи и да го направи повече от достатъчно. Защо това е важно? Близостта с Него поражда доверие в Него, а доверието в Него променя нашата перспектива. Вместо да живеем в страх, че нямаме достатъчно, се научаваме да се доверяваме на Божието изобилие. Това изгражда вашата вяра. Осъзнавате, че Бог е по-голям от вашите обстоятелства. Това води до действие. Спирате да се въздържате и започвате да предлагате това, което имате, колкото и малко да ви се струва. Правите всичко възможно във всичко, с което се захванете, и Бог го кара да процъфтява. Дори да изглежда малко, помнете, Божията математика е различна. Той може да вземе вашето малко и да го умножи в нещо невероятно. Готови ли сте да му се доверите с вашето не е достатъчно? Господи Боже, благодарим Ти, че имаме всичко, когато Те имаме. Благодарим Ти за връзката, която ни предлагаш. Благодарим Ти за надеждата и мира, които идват от доверието в Теб. Ти си нашата надежда и сила. Бъди с нас, води ни и ни пази в името на Исус.